Гришо. Абе, къв Гришко, бе? Станахте ли? Да, да. Станали сме, тръгваме и сега. 6:30 там, айде. Аре, къде сте? Трябваше ли да ставаме толкова рано? Рано. Айде, фащаме червената пътека, ето по картата, червената маркировка и ще стигнем. Ка там не е ли лифт? Май ще е по-добре с него. Баба ти се с лифта ходила. Айде, смеш ли да се разходим? Айде. Трябваш ли в 6:30, бе? Кво става? Ами пише, че има път на там, но там няма път. Маркировката не е червена, не знам на къде да ходим. Извинете. Извинете. Ехо. Ехо. Търсим пътя за хижа Леко и Черни връх. Благодаря. Пътя е натам, айде. Това не трябваше да го правиш. Кое? Не си ли чувал историите? В истории? Нощем той броди из гората. Ако не си се прибрал до зале, слънце те намира и те закопава с лопата. Да, сигурно пие чай с баба Яга. Ай, сти глупости, това беше просто срамежлив човек. Не, историите са истински. Добре, айде да тръгваме преди да се стъмни. Все пак е само 10 часа. Дай да спрем да си починем, а? Ами каква почивка? Горе на върха си починаме. Вода се пие само на слизане. Вие сте поудели двамата. Добре, луди, не луди, давайте да ходим, айде. Абе, цвети ти взели. Къде си Иван и Цвети? Ми, с нас вървяха. Тук бяха. Последно къде ги видя? Очилата на Цвети. Последно беше с тях тук. Тя въобще не се тръгвали от тук. Значи може се навсякъде, супер. Изключен. Ивана. Знаеш какво? Дай да помислим като тях. Ти бъди Ивана, ще бъда Цвети. Добре. О, щупи ми се нокът, какво ще правиш? Не така, бе. Помисли, какво биха направили, къде биха отишли. Да не ги е срещнал оня с лопатата и... Бих отишли на топо. Абе, според мен са на топо в колата. Хайде! И няма ги. Да ходим нагоре, е. Добре, ма дай се оставим това, че много тежи. Тихо ще чуе. Не, това е дед. Не тя, той. Кусти. Ивана! Тихо да е. А може просто да се върнали долу и да ни чакат. Да, сега, що ни се обаждат? И ние да ни се обаждат.
Това е той. Чакаме да се стъмни и действаме. Се стъмни. Толкова тъмни ги убива. Добре, давай сега. Хай. Спасяваме ви! А вие не сте добре, бе. Добре, вие къде изчезнахте? Ние къде изчезнахме? Вие ни изоставихте. Ами изоставили? Ние просто вървяхме и ви... Миня, изведнъж. Чуй. Мерси. Благодаря. Ама той ти носеше твоята качулка. Аз я загубих и той беше така добър да я намери отново и да я донесе. А ти с тази лопата какво правиш? Ам. Ам. Моя хора, че гледах това видео, ако ви е харесало, палец нагоре. Както вече знаете, участваме в комикс на Кубети, който всяка седмица открива нови герои. Ето Павка, ето на мен. Ето е Цвети, ето е Ивайло, ето е Дани, ето... Ако ви искате да гледате комикса, трябва да изкриете кода под пакетчето, ето така. И да го ведете в сайта на Кубети и така откривате нова глава. Да. Всеки петък има томбо с подаръци, затова се включвайте. И както знаете, предното видео насам, да се абонирате е тук и нашия мерчендайз е тук. Чао!